Наука на спортната база в Несебър, община Несебър. Продължава да развива спортното съоръжение на територията на общината и полага доста така грижи и средства за възпитанието на младото поколение. Инвестираме в спорта, в много други спортове, не само и в футбола, но тук след тези терени, които открихме преди около може би вече 9-10 години, сега откриваме тази нова съблекалня с ложа горе, с трибуна, която е двустранна. Моля, с конферентна зала, зала за прес-конференции, за да можем да подпомогнем развитието на спорта на територията на община Несебър. Тази спортна база се ползва и от футболните клубове, от съставните спортни, от съставните селища. Така че аз съм много доволен, изказвам задоволство. Благодаря на строителите, които реализираха тази сграда. Благодаря на футболния клуб, на управителния съвет за организацията и се надявам, че още повече тя ще служи на града и най-вече на младите футболисти, на децата, защото община Несебър така се стреми да развива и детско-юношеския спорт и мисля, че нашата школа така е на територията на област Бургас и една от добрите пъти, защото на нея на България. Господин Марино, за как ще бъдете все пак? Да. Приказките са излишни, когато се вижда какво се прави. Аз благодаря на кмета на общината, благодаря на колегите, с които управляваме този клуб. И съм се радвам, че работя с хора, които разбират от футбол, разбират от спорт, проявяват разбиране и подпомагат всичко, което искаме, с така социализация. И още веднъж благодаря и пожелавам така в бъдеще да постигаме много по-добри успехи. Тези неща, те са под усилия на съвместната работа между Общинската администрация и Общинския съвет. Най-вече тук отсъстват общински съветници и председателя по други служебни ангажименти, но, както казвам, ние така сме се отединили, за да можем да развиваме спорта на територията на община Несебър. И наистина има много постижения в най-различни видове спорт и общината се гордее с това. Скоро предстои да се отличат и най-изявените спортисти на територията на община Несебър. Ами, да кажем, че да ни е честита тази нова придобивка и да отрежем лентата деца и ладата с тези ножички. Давай. Ние с президента, аз ще държа президента. Подръжи сега тук. Да. Ето и на тебе едно партия за спомен. Айде. Със здраве да се ползва тази база. Да разгледаме и вътре какви условия има за